че България се е стопила до почти 6 милиона и половина жители. Това показа последното преброяване на населението. А какво мисли за демографската криза пък един специален пловдивчанин? Кой е той? Адвокат Емил Хаджиев. Ще разберем сега от Райна Зайкова. Райна, добро утро! Добро утро, колеги! Намирам се в кантората на този специален пловдивчанин. До мен е адвокат Емил Хаджиев. Защо е специален? Защото през 1962 година, когато се ражда, този човек е бил 8 милионният българин. Нещо немислимо в днешно време, след като сме се стопили до 6 милиона и половина. Добро утро, ви казвам, адвокат Хаджиев. От вчера статистиката е доста малко така стряскаща. 6 милиона и половина сме от висотата на 8 милионния жител, който сте били. Как коментирате днес демографската криза? Кризата е доста голяма от това, което чух и аз. И, за съжаление, така ще продължи според мен. За 59 години, наколкото сте вие, от 8 милиона сме станали 6,5. Защо? Къде са причините? И те са комплексни, предполагам. Едното е икономическите условия на живот, другото е начина, по който живеят в момента младите. И всичко е комплексно. До нас тук на масата, ще помоля операторът да покаже, когато сте се родили на 2 април 62 година, хиляди телеграми сте получили от България, от Русия. Разкажете ни за тази емоция тогава на вашето семейство. Тогава, доколкото знам, са били около 4-5 хиляди телеграми. Част от тях са от български граждани, част от тях са от руски. Емоцията е била голяма. Първоначално са опитвали да отговорят на всяка една телеграма, което тогава за мен години е било много трудно. И после постепенно вече, доколкото знам аз, от майка ми и баща ми, не на всички са успели да отговорят, но на повечето. Майка ви знаела ли, тук виждаме снимка раждане от родилният дом, майка ви знаела ли, че ражда 8 милионният българин? Не е знаела до 6-6,5 сутринта. Не е знаела, изобщо не е очаквала такова нещо. Викам 6,5 вече са влязли и са и казали, че аз съм 8 милионния гражданин. Как се отрази това на живота ви? Повече беше плюсовете или тежест? Тогава за ония времена беше малко в тежест, защото винаги трябва да си първи, трябва да, както се казва, да носиш знамето на училището. Нещо особено, нормален живот съм имал, така че не ми е било нито в тежест, нито някакви привилегии от това съм. Вие имате две деца, дъщеря и син, в България ли са? За сега са в България, по-нататък не мога да кажа какво ще стане. Имат намерение да остават тук, но дали ще останат, не е ясно. А ако решат да отиват в чужбина, какви ще са причините? Най-вече финансови и реализацията им. Това ще са причините. Пазите все още всички тези неща. Имали сте дори телеграма от Хрушчов? Да, има и телеграма, с която ме поздравява, и в един от вестниците, не помня вече, в кой поздравява България, че е станала вече 8 милиона. Тази телеграма, за съжаление, с времето е някъде по-скоро унищожена, отколкото съм я загубил, защото много от тези телеграми с времето се унищожават. Добре, благодаря ви, адвокат Хаджиев. Това беше от Пловдив, среща с 8 милионния българин. Кога ще стигнем отново да сме 8 милиона? Времето ще покаже. Благодарим ви. Трябва да извървим обратния път сега. 7 милионния българин, 8 милионния българин и пак може да стигнем до тези най-хубави стойности през 75-та година, когато България е почти 9 милиона, но никога не минава тази граница. Дай Боже.